Значително повишение в процента на заразените с COVID-19. Нови 11 медици от Пловдивска област с положителни проби. Подробностите следват. И още в Посвета и у нас. Ще отпадна ли подоходният критерий за детските надбавки? Всички деца са граждани на България и няма значение какви доходи взимат родителите им. Какви са новите идеи на Социалното министерство? Разнопосочни реакции у нас след дебата в Европарламента за върховенството на закона и основните права у нас. Днес гласът на българските граждани вече се чува ясно в цяла Европа. Онова, което се опитаха да ни спретнат вчера, претърпя фиаско. COVID-19 по високите етажи на властта, кои световни лидери влязоха в битката с коронавируса. Вие сте с Централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте, във вторник, 6 октомври. Аз съм Даниил Михайлов. Най-висок брой заразени с COVID-19 у нас от 2 месеца насам. Много са новите случаи в Пловдив и областта. 11 са заразените медици там, 7 лекари, 2 медицински сестри, санитар и рехабилитатор. Пандемията света не подмина високите етажи на властта. Американският президент Доналд Тръмп беше изписан от болница само 3 дни след новината, че е заразен. Как е лекуван и дали е оздравял обаче, информациите за състоянието му остават противоречиви. И към данните от днес. 283 са новите случаи на заразени с COVID-19 у нас, при направени малко над 3700 PCR теста. Това означава, че има значително повишение в процента на заразените, около 7,6% от общия брой изследвани. Процент над 7 не сме регистрирали от 3 август. И още по темата с коронавируса у нас, 11 нови медици от Пловдивска област са заразени с COVID-19. Те са от различни здравни заведения, а отрези уверяват, че вече са взети всички мерки срещу заразата. Междувременно, още един учител от училището в Скутере е с положителна проба, така преподавателите там са вече 4. Сега с подробностите за ситуацията в областта включваме Русица Колева. Добър вечер, Руси. Здравейте! 11-те новозаразени медици са 7 лекари, 2 медицински сестри, рехабилитатор и санитар. Те са от екипите на 4 частни здравни заведения в Пловдив, където вече са предприяти всички мерки за неразпространение на заразата. Уверяват от областния кризисен щаб, нарастват и случаите на заразени учители в училището в село Скутере. И веднага ви поправям, бройката вече е 6. От днес училището е единственото, първото в Пловдивска област, което изцяло затвори врати и премина на дистанционно обучение. Вижте повече в репортажа. 7 лекари, 2 медицински сестри, санитар и рехабилитатор от 4 различни пловдивски здравни заведения са установени от днес с COVID-19. За момента от областния кризисен щаб отказват да назоват болниците. Взети са наистина всички мерки. Няма място за паника, няма място и за тревога. В непрекъсната комуникация съм с ръководствата на болниците. Имаме достатъчно брой свободни легла, както и медицински персонал. 3 са новите случаи на коронавирус в училището в село Скутере. Онлайн обучение в електронна среда сме започнали. Тествахме се всички и чакаме резултатите. Просто и на другите да видим колегите, както и аз. По-голямата част от хората в селото са силно обезпокоени от ситуацията. До момента само 3 класа с 44 деца от общо 108 в училището са поставени под карантина. Без подоходен критерий за детски надбавки, предложението е на социалния министър. Ако бъде прието през следващата година, всички семейства ще получават месечна помощ за отглеждане на деца до завършване на средно образование. По данни на националната статистика, децата до 18 години към края на миналата година са над 1 200 000. До края на август тази година средномесечно са подпомогнати около 350 000 семейства с почти 549 000 деца. Това е струвало на хазната над 187 млн. лева.
В момента детски добавки в пълен размер се отпускат, ако доходът на член от семейството не надвишава 410 лева. Ива Ценова е майка на близнаци. Получава по 150 лева добавка всеки месец. Тези 150 лева стигат горе-долу за едно обличане за един сезон, но това са парите за един месец. Тоест, тези две деца, ако им купят дрехи за промяната на сезона, те от тук нататък трябва или да фотосинтезират, или трябва да намерим друг начин, за да ги отглеждаме. Тодорка Аврамска има дъщеря на 10 години. Получавала детски добавки до 2014 година. Защото надвишаваме с 10 лева определената сума за взимане на детски. От началото на тази година над 13 000 семейства не са одобрени за отпускане на детски добавки. Социалният министър предлага до година те да са за всички. Няма подоходен тест за детските добавки, т.е. всяко дете в България и неговите родители съответно да се чувстват подкрепени. За целта в бюджета за 2021 година трябва да бъдат заделени допълнителни 398 милиона лева, изчисли Сачева. Смятам, че е много по-справедливо това, защото виждаме и чуваме различни гласове по тази тема. Редно е да има една социална помощ, която не разделя хората. Предложението на социалния министър раздели Тодорка и Ива. Всички деца са граждани на България и няма значение какви доходи взимат родителите им. Те имат право на тези пари. Ако доходите са достатъчно високи, за да можем да се издържаме децата с тях, детски надбавки няма да желая да получавам. Нека да има за децата, които нямат възможност. От Асоциация родители няма да се противопоставят на идеята на министър Сачева. Отново поставя родителите в зависимост от държавата, т.е. всички да получават един вид социална помощ. И освен това по никакъв начин не е обвързано с нуждите на семействата. Не се прави оценка на нуждите. От Асоциация родители искат да бъдат въведени данъчни облекчения за семейства с деца. И тема с продължение приключи обискът в офисите на обвиняемия Васил Бошков. Предметите, които имат белези на движими културни ценности, са иззети от музея. От прокуратурата съобщиха, че нерегистрирани са над 6000. Имат съмнение, че стойността на законно притежаваните артефакти е умишлено занижена. Иво Никодимов следи темата. Иво, добър вечер. Какво точно са установили разследващите за така наречената колекция на Бошков? Добър вечер. Според прокуратурата голяма част от тези предмети са били съхранявани в сутерена и под покривното пространство на сградата, която е зад мен. Твърди се, че повечето били държани при условия, които не отговаряли на правилата и на стандартите. Били в кутии, кашони, найлонови торби и в насипно състояние. Върху много от опаковките им пък имало надписи с ръкописни надписи с географски наименования от нашата страна. Това води прокуратурата до заключението, че вероятно са незаконно придобити от иманяри. Действията на прокуратурата по изземването на предмети от музея на обвиняемия Васил Бошков са започнали в края на януари с разрешение на специализирания наказателен съд. Първоначално са огледани и заснети всички помещения и намиращите се в тях предмети. От прокуратурата твърдят, че това е станало в присъствието на поемни лица и управителя на нова интернал. Намерените и иззети предмети, имащи белезите на движими културни ценности, са 6778 броя. Тук е мястото да напомня, че регистрираните от обвиняемия Бошков предмети като колекция са едва 212. Прокуратурата счита, че останалите 6566 броя предмети, намерени на улица Московска номер 43, се явяват незаконно придобити и държани от обвиняемия Бошков. От прокуратурата твърдят, че през цялото време действията им са били в присъствието на служители на фондация Тракия, които единствени имали ключове от помещенията, в които е разположен музея. Присъствали са и упълномощени от фондацията юристи. Всеки един протокол, с който се удостоверява установяването, намирането и изземването на вещите, е предявен и подписан от всички присъстващи лица при съставянето му, включително е предявен и подписан от служители на фондацията. Съдебна експертиза от археолози с участието на екип от международни експерти ще установява произхода, историческата и културната стойност на всеки един от нерегистрираните предмети, които са открити от разследващите. Налични са данни, че културно-историческата оценка на регистрираните от обвиняемия Бошков 212 предмета е умишлено занижена.
Същите са били оценени като движими паметници на културата, които не представляват национално богатство. От прокуратурата и за тях ще назначат експертиза отново от международни експерти. Те ще трябва да изяснят актуалната стойност на тези предмети, както и да дадат културно-историческа оценка за тях. Ако се докаже тезата, че има умишлено занижаване на стойността и значението им, те ще бъдат обявени за публична държавна собственост. Във Фейсбук обвиняемият Васил Божков коментира, че национализацията на колекцията му в полза на държавата би нарушило българските и международните закони. Иво, при какви условия колекцията може да бъде обявена за публична държавна собственост? Само ако се докаже, че е предмет на престъпление. Трябва да припомним, че с решение номер 7 по конституционно дело номер 11 от 1990 година беше обявено за противоконституционно задължителното регистриране на културни ценности чрез представяне на официален документ. Причината е, че много хора притежават такива предмети, които са наследени от техните родители и прародители и по обективни причини няма как да притежават такъв официален документ. От друга страна обаче, както всички знаем, вече десетилетия наред иманярството у нас процъфтява. Иво, благодарим ти, информация на Иво Никодимов. А съпругата на Васил Божков, Елена Динева, може да излезе на свобода срещу 1 милион лева парична гаранция. Това определи апелативният специализиран наказателен съд. Съдът се мотивира с имотното състояние на Динева. Освен у нас, тя притежавала скъпи имоти в чужбина. Доказано било още, че скъпи картини също са нейна собственост. По тази причина съдът не прие нейните и на защитата й аргументи, че запорите на имущество, дялове във фирми и банкови сметки са пречка за плащането на толкова висока гаранция. Какво е решението на госпожа Динева? Тя няма възможност, няма и желание да плаща. В края на престоя си в ареста, поне по това обвинение, няма намерение да плаща такава подобна гаранция. Няма и разумен довод да се определи такава голяма парична гаранция. И политика. Напрежението в БСП расте. Евродепутатът Елена Йончева обвини лидера Корнелия Нинова, че не води реална борба с корупцията в страната. В знак на несъгласие от БСП Хасково свалиха политическото си доверие от Елена Йончева. Светлана Шеренкова, която е член на Националния съвет, пък я обвини в нелоялност към партията, която я издигна за евродепутат. Самата Йончева недоумява как е възможно заради критика към лидера да се стига до такива реакции. Елена Йончева разкрива в публичното пространство, че през юли 2018 година Корнелия Нинова я предупредила, че прокуратурата ще заведе дело срещу нея за пране на пари, ако не се откаже от разследването за връзка на премиера Борисов с къщата в Барселона. Приела думите и като опит да я предпази. Пред някои медии Корнелия Нинова отрече твърдението. Йончева продължи, че очаквала политическа подкрепа от лидера на БСП за сигналите си срещу Борисов, но не получила такава. Ядосани на думите на Йончева, социалистите от Хасково, района, откъдето тя беше издигната за депутат, свалиха политическото си доверие от нея. Напомниха, че са били плътно зад Йончева, когато тя публично е говорила за проблемите с оградата по границата, с водата в Хасково, за скандала Кумгейт. Темата корупция е тема на всички социалисти и на цялата българска социалистическа партия, а не само единствено на госпожа Йончева. Като важно е да подчертаем, тя е получила и морална, и материална подкрепа във всички свои действия до момента. Елена Йончева е изненадана, че политическото доверие от нея се сваля в момент, когато в Европарламента се проведе дебат за върховенството на правото в България. Дебат, за който тя активно е настоявала да се проведе. Не знаеш, че за остра критика към лидер на политическа партия може да се снеме политическо доверие. Това за мен е изненада. Аз не искам да го свързвам с нищо. Просто не искам да участвам в тези интриги или в каквото и да е. Просто си върша работа тук в Европейския парламент. В сутрешния блок на БНТ Светлана Шеренкова напомни, че Нинова сама е лансирала Йончева в редиците на БСП и не приема критиките и към лидера. Има неразбиране от страна на Елена Йончева по отношение на политиката в България и има една нелоялност в някаква степен по отношение на партията, която е издигнала. По думите на Шеренкова, Нинова винаги е заставала срещу корупционните модели на ГЕРБ.
БСП е против текстове в резолюцията за ситуацията в България, която трябва да се гласува от Европарламента в четвъртък. Корнелия Нинова заяви, че партията няма да подкрепи текстовете с препоръки да се ратифицира Истанбулската конвенция. Затова тя ще предложи на левите евродепутати, независимо, че документът е иницииран от Елена Йончева, да подкрепят само текстовете за върховенство на закона, борба с корупцията и свободата. Евродепутатите имаха право да внасят изменения до снощи. Утре те ще гласуват всички предложения за изменения по-отделно, а в четвъртък е окончателното гласуване. Очаква се резолюцията да бъде подкрепена от по-голямата част от социалистите, либералите, крайната левица и зелените, а срещу нея да гласуват повечето евродепутати от ЕНП и европейските консерватори и реформисти. Резолюцията беше предшествана от дебат в Европарламента с нощи за върховенството на закона и основните права у нас. Какво се чува в пленарната зала в Брюксел и какви бяха коментарите у нас? Обобщение от Десислава Апостолова. Близо едночасовия дебат, съпроводен с технически проблеми, се чуха разнопосочни позиции. Лидерът на групата на Европейската народна партия Манфред Вебер подкрепи Бойко Борисов и правителството. Бойко Борисов ръководи едно проевропейско правителство. Той проправи пътя към еврото и винаги е подкрепил механизма за върховенството на закона. Борисов иска такъв механизъм, така че в България не всичко е перфектно. Пред българското правителство стоят още много задачи, но страната върви по правилния път. Думите на Вебер предизвикаха критичната реакция на румънската евродепутатка от Обнови Европа Рамона Стругаро. Големи имена сред някои от политическите семейства тук подкрепиха господин Борисов и екипа му и искам само да ви попитам, знаете ли кого подкрепяте? Защото подкрепяте една внимателно оплетена мрежа от хора, които са обект на сериозни обвинения за корупция, пране на пари и измама с европейски средства. Според Елена Йончева от БСП, резолюцията на Европарламента за България е изключително важна. Днес гласът на българските граждани вече се чува ясно в цяла Европа. Това е глас, който призовава за незабавно връщане на принципите на върховенството на закона и демокрацията в страната. Заместник-председателят на Европейската комисия Вера Юрова отново заяви, че механизмът за сътрудничество и проверка продължава да работи заедно с новия механизъм за върховенството на закона. Както казах и в началото, ние ще продължим да работим по механизма за сътрудничество и проверка, защото все още има много неизпълнени неща. Механизмът може да бъде прекратен, записа в последния мониторингов доклад комисията Юнкер. За това обаче е необходима положителна оценка на Европейския парламент и Европейския съвет. Европарламентът подкрепи отпадането, но съветът все още не е. Преди да вземе окончателното решение за отпадане на механизма за сътрудничество и проверка в България, Европейската комисия ще вземе под внимание наблюденията на Европейския парламент и на съвета. Би било твърде рано сега да ви дам точна дата кога ще стане това. Днес дебатът получи отзвуки в България. Арман Бабикян коментира, че в залата в Брюксел се е чуло това, което се говори по площадите у нас. Никой не бива да очаква, че Брюксел ще дойде и ще уволни Бойко Борисов вместо българите. Това няма как да стане и така е нормално да бъде. Заместник-министърът на външните работи Георг Георгиев смята, че по време на дебатите България била изключително добре представена. Онова, което се опитаха да ни спретнат вчера, претърпя фиаско, така както и всяка друга грозна инициатива, която тази вече своеобразна коалиция официализирала се, ще предприеме в бъдеще. След дебата Европейският парламент трябва да гласува резолюцията за ситуацията в България. Тя обаче не се приема еднозначно от БСП, въпреки че единият от инициаторите за нея е Елена Йончева. Според Корнелия Нинова, резолюцията е вярна оценка за корумпираното управление на Борисов, но в нея има смущаващи препоръки страната ни да ратифицира Истанбулската конвенция. Затова Нинова ще предложи на левите евродепутати да подкрепят текстовете за върховенството на закона и борбата с корупцията, но да не подкрепят текстовете за Истанбулската конвенция. Във връзка с текстовете, свързани с Истанбулската конвенция и с забранената у нас Омо и Линдан Пирин, Георг Георгиев заяви, че българската държава има добре известна официална позиция. А младежката организация на ГЕРБ поиска оставката на депутата от БСП професор Иво Христов. Поводът – негово телевизионно участие, в което той нарича българското население, цитирам, инфантилно. От ГЕРБ призовах лидерът на БСП и членовете на партията да обявят дали са солидарни или се разграничават от думите на Христов. За 90-та вечер граждани в София изразяват недоволството си срещу управлението на страната. Милена Акирова следи случващото се в центъра на столицата. Добър вечер, Милена. До 1 трилион и 100 милиарда.
Добър вечер! Лошото време и дъждът не възпряха протестиращите и те се събряха на своето традиционно място, а именно площада пред президентството, за да поискат оставките на министър-председателя Бойко Борисов, както и на главния прокурор Иван Гешев. Те настояват също за предсрочни избори с осъществяване на машинно и дистанционно гласуване. В този момент движението по булевард Цар-Освободител е блокирано, но се осъществява спокойно по булевард Дундуков. В този момент протестиращите се качиха на своята трибуна и заявиха, че продължават да издирват министър-председателя Бойко Борисов, защото по думите им в последно време успяват да го видят само във Фейсбук. От тук насетне предстои да разберем дали те ще тръгнат и на своето традиционно шествие до Орлов мост. Ние ще го проследим и ще ви информираме. Очакваме новини от теб. Благодарим ти, Милена Кирова, от 90-та вечер на протести в София. Журналистът Димитър Кенаров сезира прокуратурата за полицейско насилие в нощта на 2 септември. Той сигнализира, че е бил задържан и бит, докато изпълнявал служебните си задължения, отразявайки националния протест. МВР все още не е готово с вътрешната проверка на случая. Стана ясно от изказване на вътрешния министър Христо Терзийски в Хитрино. Бях притискан, ритън в главата и след това държан с часове, с белезници на паважа, преди да бъда отведен в пето управление. Вече се чувствам по-добре, все още ребрата леко ме болят, те минават бавно. Все още не е готова вътрешната проверка, незабавно разпоредена от директора на СДВР. Едва на 23-ти, чрез негов адвокат, бяха входирани негови обяснения чрез интернет. Така че проверката нашата продължава. Не са предоставени някакви медицински документи за нанесени някакви телесни повреди, но ние продължаваме проверката. Има явно неглижиране. Един месец не е малко време, за да се установят определени факти. След внасянето на сигнала, журналистът и адвоката му очакват да се установят полицаите, които са участвали в задържането, но и хората, които планирали и контролирали цялата операция. Те няма как да останат анонимни. Те са имали определени задължения и ще поискаме да се потърси и отговорност и от тях. Идеята, човек се идентифицира и ти не знаеш как да действаш в този случай, какво да направиш и продължаваш с тези действия, за мен говори за липса на професионализъм на първо място. Според Кенаров, конкретния казус поставя въпроса и за журналистическата свобода и правата на репортерите, които отразяват събития от този тип. Отново на тема COVID-19 с поглед към Америка. С многократен призив към американците да не се страхуват от коронавируса и с театрално махане на маската, Доналд Тръмп беше изписан от болница. Президентът ще продължи лечението си в Белия дом, но информацията около здравословното му състояние остава противоречива. Самият той написа в Твитър, че не се е чувствал по-добре през изминалите 20 години. Лекари обаче са категорични, че още не е оздравял, макар да няма симптоми. Победоносното завръщане на Доналд Тръмп. Това показва видеото, което сам качи в Твитър с посланието. Президентът е здрав и по-силен от всякога. Не позволявайте на вируса да доминира в живота ви. Не го допускайте. Ние сме най-великата държава в света. Завръщаме се. Връщаме се на работа. Ще бъдем на първа линия. Като ваш лидер бях длъжен да го направя. Знам, че е опасно, но трябваше. Заставам отпред. Водя. Никой друг не би направил това. Може би имам имунитет. Знам ли? Само 3 дни след като беше съобщено, че е заразен с COVID-19, Тръмп може и да е изписан. Но личният му лекар многократно отказа да отговори кога последно му е правен PCR-тест и дали има отрицателен такъв. Медиците, лекували 74-годишния президент, не разкриват и дали е развил пневмония. Каквито съмнения се появиха предвид силните лекарства, които са му давани. Според лекар от болницата, в която беше Тръмп, той все още е заразен. Пациентът спира да бъде заразен около 10 дни след първоначалните симптоми. Това важи в случай, че няма температура. Очевидно, той все още е заразен и ако смята да бъде около хора, трябва да постъпи отговорно и да носи маска. Продължават и критиките срещу близките контакти между Тръмп и екипа му, както вчера на разходката с автомобил, така и днес, когато той остана без маска в Белия дом. Той трябва да стои в изолация. Не мога да повярвам, че е изложил на риск екипа си. Понякога, когато пациентите получават такава висока доза стероиди, каквато той е получил, се стига до странични ефекти, замъгляващи преценката. Не си на себе си.
Най-малко 12 души от най-близкия кръг на президента са заразени. Вице-президента Майк Пенс не е сред тях, но въпреки това плексигласова преграда ще разделя него и кандидатката на демократите Камала Харис по време на утрешния им дебат. Пандемията от COVID-19 не подмина световните лидери. Освен Тръмп, през вчерашния ден съмнения за заразяване имаха председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен и румънският президент Лудовик Орбан. Но докато техните PCR-тестове се оказаха отрицателни, други световни лидери нямаха този късмет. Борис Джонсън се разболя през март. Британският премиер дълго време отричаше вирусът да е опасен, а правителството на острова закъсня с въвеждането на мерки. Джонсън прекара няколко дни в реанимация на кислородна терапия. След като изпита на свой гръб действието на вируса, британският премиер промени политиката си спрямо COVID-19. През юли се зарази и бразилският президент. В началото на пандемията Жаир Болсонаро наричаше вируса малък грип и не носеше маска. Няколко пъти отказа да признае, че е заразен, а впоследствие възхваляваше лекарството против малария, рекламирано и от Тръмп. Рейтингът на бразилския президент се удвои след боледуването му, но страната е трета в света по заболеваемост. И отново през юли в Беларус Александър Лукашенко призна, че е с коронавирус. Той беше един от малкото европейски лидери, които не въведоха почти никакви мерки срещу заразата. Месец по-късно той беше здрав и вече никой не си спомняше, че е бил с COVID, защото настъпи времето на изборите и последвалите протести срещу режима му. Още от света, ожесточени протести в Киргизстан доведоха до отмяна на резултатите от парламентарните избори в неделя. Централната избирателна комисия стигна до това решение, след като мирни протести на опозицията прераснаха в штурм на сградата на президентството и парламента и други ключови здания. Властите съобщават за един загинал и 590 ранени. Фания Ронова по темата. За разлика от мирно протестиращите в Беларус, недоволните от изборните резултати в Киргизстан бързо постигнаха успех. След като веднъж бяха разгонени с шумови гранати, гумени куршуми и сълзотворен газ, демонстрантите в столицата Бишкек тази нощ се върнаха по-многобройни. Те проникнаха в сградата на парламента и президентството. Тя беше празна, а този път силите на реда не дадоха отпор. Превзет беше и Държавният комитет за национална сигурност. Оттам освободиха бивш президент, който излежава присъда за корупция, и двама политици. Скъпи съотечественици, с нощи едни политически сили се опитаха да свалят правителството. Използваха за претекст изборите и грубо нарушиха обществения ред. Аз наредих на силите на реда да не откриват огън, за да не се пролива кръв. Изборните резултати шокираха всички, тъй като нито една опозиционна сила не премина 7%-овата бариера за влизане в парламента. Успяха единствено партии, близки до управляващия елит. На фона на подозрение за нередности, опозицията обяви, че ще сформира народно правителство и ще избере нов премиер. За сега беше посочен един от освободените от затвора. За да не нарушаваме закона, за сега съдир ще бъде назначен за временен премиер. Не дайте да грабите, покажете, че сте културни хора. Тръгнете си мирно. Бившата Съветска република днес е тясно свързана с Русия и е член на общността на независимите държави. Тя не е сред най-авторитарните страни от региона, но страда от традиционната за него корупция. Политически е нестабилна и за последните 15 години двама президенти са свалени с бунтове. В Пентагона започна срещата на министъра на отбраната Красимир Каракачанов с военния министър на Съединените щати Марк Еспер. Предвижда се те да подпишат 10-годишната пътна карта за сътрудничество в областта на отбраната 2020-2030. В нея са заложени плановете за модернизация на българските въоръжени сили, регионалните аспекти на стратегическата среда на сигурност, включително бъдещите планове на Вашингтон относно структурата на силите им. Пътната карта се базира върху споразумението за сътрудничество с Съединените щати от 2006 година и го доразвива с оглед на новите предизвикателства в регионален и глобален аспект. Документът очертава рамката, по която трябва да се развиват българските въоръжени сили до 2030 година. Какви промени трябва да бъдат направени с цел да се осигури повече прозрачност при финансирането на политическата дейност и почтеност на изборния процес у нас? Това бяха темите на дискусия, организирана от Асоциация Прозрачност без граници с акцент върху международните стандарти в тази област. Не закъсняла, а догонваща. Така организаторите нарекоха днешната дискусия по теми, които според тях са от изключително значение за българското общество. Последните промени в изборния кодекс бяха експресни.
изменението на кодекса беше прието в две последователни заседания на Народното събрание и на първо и на второ четене. Дебат нямаше, дискусия нямаше. Затова и според Славов, макар и постфактум, в контекста на наложено вето и приближаващи избори, по тези теми трябва да се говори. Според Хелене Кортленд от фондация Фридрих Еберт, в обществото трябва да има консенсус по основни въпроси, преди да се стигне до избори. От гледна точка на чужденец мога да кажа, че недоверието в политическата система в България е достигнало опасни нива и ще е въпрос на сериозни усилия от страна на всички, за да се възвърне този консенсус в обществото. Важно предизвикателство пред българското законодателство е необходимостта да се върне доверието на хората в изборния процес. Изтъкнати бяха и проблемите при формирането на изборната администрация и участието в медиите, подчинено в момента, според доцент Наталия Киселова, на пазарни правила, а не на политическа конкуренция на мнения. За мен в момента медийното участие изглежда като в фризьорски салон. Сядат едни, казват си каквото имат да кажат и си тръгват. Само Националното радио и до някъде Българска национална телевизия в отделни предавания спазват политическия плурализъм като възможност за конкуренция между различни политически субекти. Затова и според Киселова е много важно да има безплатен минимален достъп до обществени медии. Един от интересните изводи в днешната дискусия. Когато в парламента няма достатъчно политическо представителство, конфликтът се премества на улицата. Именно това трябва да бъде променено в България. Контролът върху разходването на еврофондовете. Ще бъдат ли обвързани с върховенството на закона? Това е темата в предаването Референдум тази вечер. Кои са гостите? Ще разберем от Добрина Чешмаджиева. Добър вечер. Добър вечер. Ние ще използваме повода за дебатите в Европейския парламент и намеренията на Еврокомисията да обвърже европейските пари с спазването на върховенството на закона в страните членки. Фокусът на нашия разговор ще са парите, до каква степен икономиката ни е зависима от еврофондовете и доколко това помага за развитието на страната ни, а и за стандарта на живот у нас. Дискусията на страницата ни във Фейсбук вече тече, а в студиото ще говорим с професор Валери Димитров, с Любомир Дацов, Станислав Попдончев, с Кристина Цветанска и Лъчезар Богданов. Референдум, знаете, започва в 21, вече може да го гледате и наживо на Фейсбук страницата ни, така че бъдете с нас. Благодарим ти, Добрина Чешмаджиева, за предаването Референдум. 29-годишна родилка от село Водно е починала вчера сутринта в Центъра за спешна помощ в Дулово. Днес жената е трябвало да роди третото си дете с планирано секцио, но е изпаднала в клинична смърт. По време на бременността си Джеврие Юнус не е имала оплаквания. През нощта в понеделник и прилушало и близките веднага подали сигнал до 112. Линейката от Дулово пристигнала за броени минути. Направиха нещо да помагат. Но там са само дежурните. На повикване, после почнаха да идват доктори, сестри, но все пак загуба на време. Състоянието се е влошило рязко. Медицински екипи са оказали реанимационни действия. Оказана е помощ, но въпреки всичко тя е починала, както и плода, който е носила. Близките на Джеврие се съмняват, че бебето е било преносено. Аз с видеокамера по интернета съм говорила с нея, абсолютно нищо и нямаше. 5:20 ми се обадиха, че сме я загубили. Назначена е аутопсия, която да изясни причината за смъртта. Ние изследваме абсолютно всичко, което може да доведе до тази смърт. Нямаме данни на този етап, че спрямо нея е осъществено насилие. Ако се докаже, че младата жена е починала заради лекарска грешка, законът предвижда от 1 до 6 години лишаване от свобода. Във Варна мъж се опита да открадне скулптура, поставена в градинката на Севастопол. Той е заловен от полицията и е задържан за 24 часа. Скулптурата ще бъде възстановена, но се виждат следите от вандалското посегателство. Това не е първото посегателство срещу произведение на изкуството във Варна. Подробностите по случая сега от Мариана Малева. Добър вечер. Добър вечер, колеги. Повече от 15 години богинята на лова Диана краси градинката зад спирка Севастопол в центъра на Варна. Това е едно място, предпочитано за срещи както от варненци, така и от гостите на града. В неделя обаче 40-годишен варненец посегна на скулптурата. В момента от пластиката са останали само фигурата на лъва и част от крака на Диана. Извършителят е задържан за 24 часа. Той е добре известен на полицията с предишни свои деяния, но повече вижте в следващия репортаж.
Сигналът за вандалски акт е подаден в неделя вечерта и още тогава започва издирването на мъжа. Полицейски екип позовал се на мястото, бързо е успял да установи и извършителя на деянието. Той е 40-годишен мъж от Варна, същият е бил в нетрезво състояние. Незабавно е бил задържан. По неофициална информация и преди е имало опит за кражба на скулптурата на богинята на Лува. Този път обаче връщането й няма да е особено трудно. Статуята, също, която е била съборена, е намерена, т.е. е прибрана от община Варна, като предстои да бъдат взети мерки по нейното възстановяване. Пластиката на богинята на Лува е дело на доцент Момчил Мирчев. Портрети на големи български художници се събират в новата изложба в галерия Оборище 5. Пътуването с платната на майсторите започва с възхода на след освобожденската ни художествена история, силното начало на 20 век и по-новото време. Портретът много добре разказва истории за времето, с авторите и героите. Първите академични художници, редки платна на майсторите, други пренебрегнати във времето. Експозицията представя ключови моменти от художествената история на България. В рамките на българското изкуство това са много редки неща. Иван Димитров, Константин Величков е представен с един портрет. Да не говорим за Мърквичка, Ярослав Вешин. Тези тъй наречени чужденци, които са дали основата на българската художествена култура и основни институции, както е Мърквичка, за българската държава, първия директор на рисувалното училище, по-настоящем Национална художествена академия. Сред акцентите е картината «Три сестри от Мърквичка» – Мизия, Тракия и Македония. Портрет на трите исторически територии, свързани с България. Жътварка напомня за първия български художник с академично образование Димитър Добрович. Всички картини в изложбата в галерия Оборище 5 са от колекцията на Красимир Дачев, събрала елитно общество. Едно общество, което си заслужава. Общество на висока класа автори, висока класа персонажи, които са въплътени в тези портрети и един образователен поглед към българската култура. Самите художници присъстват с автопортрети, Ненко Балкански майстора или подчетката на свои колеги. Исторически личности и събития продължават пътуването във времето и лични моменти, като портрета на германския поп, бащата на Васил Стоилов, изрисуван върху волска кожа. Сега ще ви покажем любопитни кадри. Възрастни хора от старчески дом в Шанхай намериха начин да се забавляват в тежките времена на COVID-19 и в същото време да изразят любовта си към изкуството. Те пресъздадоха сцени от прочути платна на известни художници, като автопортрет на Фрида Кало, момичето с перлената обеца на Йоханес Вермеер ван Делфт и дете плетящо венец на френския живописец Уилям Адолф Богеро. За някои от възрастните, които са над 70 години, това се оказа сбъдната мечта. Вдъхновението за целия проект се оказа, че е дошло от ученици, които по време на карантината са получавали подобни задачи в онлайн часовете по рисуване. Костюмите и прическите са дело на служителите на дома за възрастни хора, а картините се превърнаха в истински хит в интернет. Софийската публика за първи път ще види операта Африканката от Джакомо Меербер. Постановката е в режисьорската версия на Вера Немирова, която я реализира на сцената на Deutsche Opera в Берлин. Старозагорската опера поема предизвикателството да е първата българска трупа, която поставя на своята сцена това амбициозно заглавие и тази вечер ще го покаже в зала 1 на НДК. Там сега е репортерът ни Миглена Стойчева. Меги, добър вечер. Защо е толкова специален този спектакъл? Добър вечер. Няколко са причините. На първо място, голямата френска опера е голям залък дори за най-престижните световни театри. Тя изисква перфектно музициране, изисква и букет от първокачествени певци. Втората причина е режисьорския прочит на Вера Немирова. Историята на операта през музиката разказва за епохата на големите географски открития и съдбата на португалския мореплавател Васко да Гама. Това, което прави Вера Немирова голям режисьор, е умението и да преведе оперната партитура на езика на съвременния зрител. И постановката на Африканката е буквално построена като една новинарска емисия. В нея има дебати в парламента, международен конфликт, има мигранти, има дори и VIP-сватба.
През всички тези обичайни за съвременния човек неща, Вера Немирова всъщност поставя своя прочит на вечни теми, като израстването на личността духовно, като любовта, като саможертвата. Още за спектакъла нека чуем сега от Даниела Дякова, един от солистите в тази постановка, изпълнителката всъщност на главната роля на африканката. Африканката също в световен мащаб е рядко изпълнявана опера. И заради това, че такъв спектакъл в България не е виждан. Много се надявам да публиката да оцени по достоинство това, което смятаме да покажем тази вечер. Наистина, Вера Немирова там е оставила част от себе си в най-хубавия смисъл на думата. Всъщност постановката на Африканката поставя страната ни като част от световните тенденции, защото в Европа интереса към оперите на Майербер всъщност бележи един ренесанс. Точно и за това е толкова радостно, че такъв спектакъл намира място в културния афиш у нас. Меги, благодаря ти, Миглена Стойчева, за столичната премиера на операта Африканката. И сега към акцентите във времето и спорта. В студиото вече са Павлета Тързийска и Илия Илиев. След горещото време днес, какво да очакваме в близките дни? Здравей! Добър вечер! Очакване и съществено захлаждане ще има и райони с значителни валежи, а в планините ще вали и сняг. Поради концентрацията пък на сахарски прах в атмосферата, валежите ще бъдат оцветени и ще оставят прашни следи. Подробностите за всичко това след малко в прогнозата. Кирил Десподов вече е част от Лудогорец. Илия? Голям отзвук предизвика този трансфер. Цял ден, че от снощи се говори за това. Едни се радват. Феновете на ЦСКА пък приеха всичко на нож и започнаха в социалните мрежи да подготвят голямо посрещане на Кирил Десподов, когато той се изправи срещу арменците с екипа на Лудогорец. Какво точно готвят те и какви са последните подробности от Ролан Гарос, ще разберете след малко. Времето и спортът след минути. Днес обявиха Нобеловата награда за физика. Печелят тя трима учени, които са изследвали механизмите за образуване на черните дупки, най-удивителните обекти в нашата Вселена. Британският математик и теоретичен физик Роджер Пенроуз получава половината от наградата за откритието, че образуването на черните дупки потвърждава теорията на относителността. Другата половина си поделят германецът Райнхард Генцел и американката Андреа Гец за откриването на свръхмасивен компактен обект в центъра на нашата галактика. За него няма друго обяснение, освен свръхмасивна черна дупка. Съществуването на черните дупки дълго време е било под въпрос. В него не са вярвали дори учени, които са ги предсказвали, описвали, сред които е Алберт Айнштайн. Новините в развитие следим на БНТ Ньюс БГ, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посвета и у нас. Хубава вечер! Довиждане!